Добър вечер, уважаеми зрители! На 24 септември вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. На 22 септември, в деня на независимостта, на историческия площад 20 април в Коприщица се проведе парад на униформата. Формированията на клуб Традиция от цялата страна бяха построени за тържествена проверка, водена от Донко Мрънков, председател на клуба в Коприщица. Кметът на община Коприщица Мария Тороманова поздрави строените редици с националния празник. Тържеството започна с изпълнението на химна на Република България. В знак на признателност към загиналите за свободата ни, пред паметника Косница бяха положени венци и цветя от името на община Коприщица, дирекция на музеите и клубовете Традиция. Бяха посрещнати символите на Априлското въстание. Приветствено слово произнесе кметът Тороманова, която поздрави гражданите и гостите на града с Деня на независимостта на България. Директорът на музеите Рени Пачева припомни исторически събития, а Донко Мрънков прочете манифеста, с който цар Фердинанд обявява независимостта на родината ни. Последва парад на униформата, с който формированията на клуб Традиция представиха въоръжение, оборудване и облекло на българската войска и опълчение от времето на хана Спарух до края на Втората световна война. Парадът завърши с мощен пушечен залп от участниците в парада и гърмът на черешовия топ. Кметът на града връчи почетни грамоти на клубовете участници в събитието. Последва концертна програма и народно веселие. Невероятните ритми на българската музика предизвикаха китайски гости на града да поведат хорото и развеят знамето на Априлци. Тържествата са организирани от община Коприщица, клуб Традиция и дирекция на музеите. На 22 септември в Буново отбелязаха 116 години от обявяването на независимостта на България. Независимостта на страната ни обявена тържествено на 22 септември 1908 година в църквата Свети 40 мъченици в старата столица Велико Търново, а княз Фердинанд приема титлата цар на българите. С този акт българската държава отхвърля политическата и финансовата си зависимост от Османската империя, наложена и от големите европейски държави с Берлинския договор. Честването в Буново бе организирано от Народно читалище Светлина и в него взеха участие големи и малки самодейци. Водещата Татяна Гинкулова изпълни стихотворението «Независимост», след което прозвуча химна на републиката. С тематични стихотворения и патриотични песни се включиха още Теодор Станков, Дарина Захариева, Тодор Каменски и Христина Петрова. Събралите се жители и гости на Китното село възнаградиха самодейците с аплодисменти за изпълненията и всички заедно се заловиха на кръшно българско хоро. От 20 до 22 септември Витоша за първи път бе домакин на международно състезание по планинско колоездене в дисциплина спускане, носещо точки за световната ранглиста. Освен в календара на Международния колоездачен съюз, състезанието бе и финален кръг от българските даунхил серии. В категорията на децата до 14 години единствено Чавдар Нинов от местния клуб Свободно измерение успя да се пребори за медал от българите. Той доминира над двама представители на съседна Гърция и зае първото място в категорията. Времето му от 4 минути 16 секунди 23 стотни го нарежда на 15-та позиция сред всички участници и пред много опитни и добри колоездачи от страната и чужбина. Витоша Home Mountain Bike Cup се провежда за 11-ти пореден път, като за втора поредна година състезанието е по трасето за спускане на Витошко лале. Седмица по-рано Чавдар взе участие и в състезание на Боровец, където се нареди на трето място в своята категория.
Утре ще премине бързо атмосферно смущение. Още преди обяд ще започне да се развива купеста и купестодъждовна облачност и на места ще превали и прегърми. Вятърът временно ще се ориентира от северозапад и дневните температури слабо ще се понижат. Минималните ще бъдат около 11 градуса, а максималните около 26 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер!